уважаеми дами и господа, ще представя автоматизирана система за управление на качеството на водната среда и други смазано заявяване. Значи, предлагаме нашето внимание система за управление на качеството, която е развитие и решаване на функциониращата система за управление на автотранспорта Skylinks, като се използват възможностите за практически непрекъснато управление на багините с GPS. Нашите изследвания показват, че подобна система трябва да решава две задачи. Първата е определянето за висотата на екологическото и качеството на водните гръбна маса и съгласуване на работата на гръбните багини по време на смяната. Основна информация, която да бъде за функционирането на системата, са числените модели на изследваната гръбна маса. Тези модели се получават чрез програмния модел на взаимното. Ходът информация, която се дава към модула е чисто модел на видите изработки на шаберска снимка, проект на сондажното поле и данни за сондажите, към ред от отговорните съдържатели и нещата, управляващи и комплексни технологически показатели. Исканата информация от този модул се отворя различно от всеки детали и по периоди. Изяснява на оценката се включва роля на всички варианти, които са поиграни и всички от тях, които са успешни по съдържание и подобно. Както и стоят на организационните проблеми. Работата на добивите звена в трудната се управлява с действие на два модула от реално време. Първият е бар реално време, който приема сигналите по GPS и следи работата на отделните баги. Информацията, която се подава към него е модела на зрителното поле, задание на смяната, текущо разпределение на багер, което се взема и GPS, има връзък с системата Skylinks, за да се обръгнат багерните камиони и технически данни за багерните камиони и спаза данни. И изхода се представя на диспетчерски план, както часовно, което показва времето и края на смяната. Данни за всеки отделен курс, време, номер, маса, съдържание, капитал. Както данни за всички курсове на този момент, натрупаната маса, средното съдържание на момента на капитал, инспекция на съдържанието, текущи координати на багера, оптималното разположение на зрителното поле. И има и предупредителни светлини, които показват за отклонение на разпределената маса, съдържание на мен, багера се намира в полето. Сега ще покажа как изглежда този диспетчерски план, защото се вижда багера, разположен в зрителното поле, а в десния панел се показва часовните, които се показва време на края на смената, съдържанията на метали, това са до момента и за момента. Следващия модул в реално време е добив реално време, който върху резултатите за всички отделни багери. Информацията при него също е задание за смяната и текущите резултати от модул багер реално време. Изходната информация е аналогична на тази от първия диспетчерска програма, само че се показват две диаграми, които следват съдържанието на момента на времето и масата на момента. Ето този екран. На горната графика се вижда минималното и максималното отклонение на тази, което е зададено и как се движи на времето на съдържание. Това първо е масата. Ясно, на панела също се показва за момента съдържание на маса и до момента общо всички баги. Значително отклонение от планираното, например, ако разлизаме от строя на някои от стопитните багери, изпечено може да приеме няколко неща. Това е да изготвя актуализирано задание за работа на багерите, но следствено модула план Б да увеличи и да намали броя на камионите за останалите багери. Преминаваме в един отворен цикъл с модул съвместна работа на багерите и камиони или да препоръча препланиране на добива за по-дълго време. Програмният модул план Б разпределя добива на багерите с изпълнение до края на смяната. Вход и изход от него са аналогични като тези в модул план 10. Това разликата е, че той е планиран за минутите до края на смяната. Съвместна работа на багер
камиони, е модул, който е разработен в основа на и искат информация от него, значителния брой коли, оценка на престоите и риска за използване на по-малко камиони за конкретен багер. Съществува още един модул в реално време, който представя транспортния поток към водителната фабрика. Това се казва лента реално време. Ползват има за данни за смяната, данни за изпълнението на всички багери, които се диспетчат по някакво, което също показва часовата на смяната, данни за количеството и качеството на транспортирани материали до момента за момента на подаване, предупредителни светлини за отклонение на масите и съдържанието на планираното, графика за придвижване на единица от парка по лентата и графика за изменението на коефициента на автоправата за 5 интервала, което е показател за стабилизирането на водотока. Предимства на системата, смятаме, че изпълнението на изборените модули позволява да се участва на някакво предимство, което е създаване на адекватна модела на водника. Също така системата осигурява достатъчен хоризонт на планиране. Автоматизираната система също така осигурява планирането изборените по-горе и други оптимизационни критерии, позволява се обратна връзка и осигурява ефективно използване на основната битвата и транспорта, основната битва и транспортната организация. Благодаря ви много за това. Благодаря ви, мистер Демо. Благодаря ви, Thank you.